втора част, която ви показвам, какво получих за Коледа. Та-дам! Започваме след този фотоапарат, който е на Kodak с от тези старите ленти, които като снимате трябва да си ги извадите във фото. Така че ние направихме около 10 на снимки. Общо са 25, така че ни остават още малко. Доколкото знам е за еднократна употреба, но все пак е много готин подарък. Тези шампуани на Yves Rocher, като един е за косопад, другия е за възстановяване на косата. Кокосова вода. Просто обожавам. Много добър източник на електролития, между другото, кокосовата вода. И ето това мече, което ми е от Леля. Тя е направила дарение за WWF, които се борят за опазването на дивите мечки в България, на рисовете в България. Имат няколко кампании, така че може да ги видите на сайта им. И така. Надявам се видеото да ви е харесало и до скоро!